Знаете, преди време казахме, че на община град Добрич е наложена финансова корекция в размера на 25%, а именно 4 милиона лева. След доста разговори с министерства, с управляващ орган, с ОСЕС, в крайна сметка изходите не са много, т.е. вариантите да излезем. Към днешна дата ние сме обжалвали на два пъти, т.е. получихме две писма от управляващ орган, които са жалени и очакваме така решението на съда за това как процедираме напред. Но тъй като знаете, че една такава корекция и нейното жалене не спира самото изпълнение, това означава, че ние сме изправени пред реалната опасност да поемем тази финансова корекция. Към днешна дата с госпожа Елка Димова, заместник кмет по финансите, сме изговорили вариантите за това как можем да процедираме и как да бъде поета тази финансова корекция. Мога само да ви успокоя, че имаме няколко варианта да се справим с задачата. Всичко вече е изговорено. Имаме варианти да се вземе кредит от ФЛАГ. В това число преговарям с Министерството на финансите за безлихвен заем. И друг вариант е всъщност тези два инструмента, финансови инструмента, да се комбинират. Казвам ви го, защото мислим малко в бъдеще, защото към 25 септември община Тервел трябва да си изплати кредита към ФЛАГ. Този кредит те са го взимали именно за целта за изграждане на претоварната станция. Те, за наша радост, нямат такава финансова корекция наложена, но в договора им, който имат, община Добрич се води възложител. И това автоматично означава, че всички средства, нали, по изграждането на самото депо минават през нас като община и в последствие се разпределят. В случая само община Добрич има наложена финансова корекция. Другите общини нямат и ние сме длъжни да им изплатим въпросната сума. Така че в следващите няколко седмици ще бъде взето решение как точно да процедираме. Но със сигурност, към днешна дата мога да ви кажа, ние ще трябва да изкараме тези 4 милиона по някакъв начин и да се разплатим с доставчици, изпълнители на други общини и така нататък. В един бъдещ момент вече ще се вземе решение и от страна на Министерството, и от страна на управляващия орган. Смея да твърдя, че достатъчно добър диалог има. И има воля от тяхна страна тази финансова корекция да бъде намалена. Но това ще стане във времето. Нашите разговори продължават в тая насока. Аз лично няма да се откажа от това. Пак казвам, има воля от страна на Министерството и от на управляващия орган да вземем някакво, да го наречем, изгодно решение за двете страни и за тях като Министерство. Имам предвид като финансов ресурс, който трябва да отделят и за нас като община, където знаете, че ние не можем да си позволим прекалено големи заеми, тъй като предстои водния цикъл и все пак трябва да мислим и това. Но нека да ви успокоя, че независимо от поемането на този дълг, ние успяхме да балансираме нещата така, че да нямаме пречки за заема, който ни предстои да вземем за водния цикъл.